В английската гимназия в Бургас бе открита уникална стая, в която учениците да развиват творческото си мислене. Уютната атмосфера на нестандартното помещение има за цел да насърчи младежите да стимулират креативното мислене и да създават и реализират идеите си. Всеобщото мнение сред по-младите хора е, че образователната система в България е морално устаряла и това не е тайна за никого. Това споделя и директорът на английската гимназия, която сбъдва идеята за създаването на така наречената творческа стая в училището. Дава на децата възможност да станат по-уверени. Развиват презентаторски умения, развиват умения за бърза реакция, умения за работа в екип, разпределяне на роли, което е изключително важно в днешно време. Просто това са уменията, които са им необходими в 21 век. Възпитанието в нестандартно творческо мислене е най-краткият път към създаването на идеи и развитието на креативния ум. Именно с тази идея започва реализацията на уникалната стая, споделя автора на концепцията й. Всички деца се раждат с творческо мислене, само че след това, когато започнат своето образование, творческите навици на ума закърняват, възпитава се логическо мислене. Творческото мислене е важно, защото именно благодарение на него се случват откритията, благодарение на него човечеството всъщност се движи напред, така се осъществява общочовешкия напредък. Придобивката има за цел да стимулира обогатяването на учебната програма и да даде свобода на учебния процес. По този начин учителите ще се мотивират за работа с нови методи на преподаване, а у учениците ще бъде провокирано нестандартно мислене. Не е случайен и подборът на цветовете на стаята. Синьото успокоява, балансира, той е много добър цвят за работа, докато жълтото счита се, че неговата вълна въздейства за по-доброто дишане, следователно за по-доброто разсяване на мозъка, следователно за повече творческа креативна дейност. Артистичен плавен преход от творческата стая е бъдещият проект «Стая на открито». Промяна под всякакви форми в сферата на образованието, чрез непосредствено учене, в приятна атмосфера, в такава атмосфера, която учениците искат да прекарват повече и повече време, а не да нямат търпение да излязат и да напуснат класната стая. Смятаме, че на открито е най-полезно и най-подходящо. Да се промени тази иерархия, която учителя е отпред на трибуната, всички ученици го гледат, затова сме избрали една кръгла форма, която всички са равни, т.е. могат да общуват свободно, независимо дали си учител или ученик. Куполът на откритата класна стая е стилизирано изображение на човешкия мозък. Това също е препратка от креативния кът на творческата стая. Естествената кръгла форма на купола създава идеята за цялостност и концентрация на ума. За това допринасят и естествените материали, от които ще бъде изработен дърво с метални връзки.